Добре, дошли. Какво стана? Шесто юбилейно ли е? Сигурно. Издание на този Джобен Фест. Много се радваме, че сте тук. За пореден път с такъв ентусиазъм и такова желание да общуваме един с друг през изкуството, чрез изкуството. Нашия пластелин достатъчно гъвкав да побере една много разнообразна програма. Светлина, мисля, че тая година програмата е чупи рекорда по многообразие. Гъса шевове, да, кърти мивки и пари джапанки. Да. Тази програма, тази година програмата е наистина много богата. Благодарение на усилията на Светлина вече, отново сте тук. Има хора отпреди, има нови хора, има съвсем нови хора, има за първи път нови, нали, стари приятели, но за първи път тук, така че разнообразието е пълно. Така, да давам ли думата на директора на пластелин? Добре, първо ще дам думата на директора на ателие пластелин, да каже две-три думи. Традиционно, подготвил ли си се, директоре? Не. Не, добре, кажи две-три думи. Две-три думи. Здравейте! Много се радвам, че сте тук. Това е ателие пластелин, съществува от 7 години и тук се случват всички видове изкуства в всичките им вариации и форми. Много често имаме дебютанти и ще съм много доволна, ако и вие харесате нашето място. Наслаждавайте се! Добре, сега първо домакина, пак традиционно, сега директора на фестивала. Ще кажа как... Ама аз ще виждам, че Невена не е още в една. Това съм такъв фарове, Невена, айде ли за тук. Тази година той е с черна риза, не знаем защо, но... Сега започвам, три ризи съм взел, първата е такава. Тялата просто така и вече накрая по... Последния ден. Ами благодаря ви първо на всички участници, които се включиха. Наистина тази година имам много участници. И това, което много исках е всъщност да има колкото се може повече и по-малко като време форми и това нещо да започне да има... Да има развитие и хората да мислят на такова, защото вече YouTube всъщност ни научи да мислиме бързо, да действаме бързо и да направим арта по-компактен и бързо да излезе. Така, притесних се, добре. Така, благодаря и на гостите, които са тази вечер тук. Много ви благодаря. Тази вечер ще видите много яки неща. И другите три дни също са супер яки. Боби, който участва във всяко издание, най-добрия. Благодаря на Крис. И така, ами това е... При Рени, знаете, това е Рени, тя е кметицата, при нея може да си заплатите билетите, ако не сте си ги взели, да си купите чаша студено бяло вино и започваме. Да, започваме тази вечер, наистина да, има живописи, автоимпресии, кръстовна нощта, гъзбала за трива, една разказвачка, една вкусна психология, едни малки обяви, една шарена черга и още нещо долу в мазето ми има, което няма да го казвам сега. Започваме традиционно с две изложби, за да може така лекичко да навлезем в атмосферата, да си говорим. Един художник е тук, другия ще дойде след малко. Един художник е Иван Димитров, неговата изложба може да видите в онази част на ателието вътрешната. Красотата на нощта се казва, това са нощни пейзажи, както може да видите. Самия той ще се появи след малко и ще може да го разпитате за неговата техника, също и за самите му творби. Може би аз ще го представя, когато той дойде. Той е самоук, рисува предимно пейзажи, това е неговото второ участие. Преди май беше, морето беше рисувало, нали? Да, с Созоповски май неща, както и да е. Тая вечер нощта.